Здравейте, джънкита! Днес имаме много специален гост. При нас е Деница Караславова. Тя дебютира с песента си "Може да ми се обадиш", което е супер свежо парче и дойде специално от Пловдив до тук днес с нас в Сердика център, за да изберем най-добрите подаръци за Коледа тази година. Директен въпрос към тебе. Кой беше най-големия подарък за тебе тази година? Може би тази година ме дари с много подаръци, но един от най-големите беше точно влизането ми в музикалната компания Monte Music и оттам вече записването на песента и всичките емоции покрай нея. Добре, може ли да ни споделиш нещо по-интересно от процеса по създаването на този проект? Първо записахме песента при Светлин Къслев, който всъщност направи музиката и аранжимента на песента. След това записахме и клипа с Budabass Type Company с двама супер колоритни и супер готини пичове. Ако ме гледат, много поздрави им пращам. Много поздрави! И се надяваме да имаме още такива флот. Крайният резултат да се е получил наистина добре, така че поздравление! И тъй като днешния клип е посветен на коледните подаръци, аз директно мога да кажа какво искам да си взема тази Коледа. Значи много си мечтава за един от тези големите грозни такива свичери с някакви щампи коледни. Пуловери, пуловери. А по-голям размер ли искаш или? Не искам, искам да е по-малък, да изглеждам по-здрав. Ако трябва да е нещо материално, тогава аз някой ще се очуди ли ако кажа гримове? Ами не, аз не се учу. Все още има гримове, за които мечтая. Така че в днешното видео може да си избера и нещо такова. Това ми беше между другото второто гримо. Знам, че е твоето. Останете до края на видеото, защото има подаръци и за вас, не само за нас! А ти за какво мечтаеш? Ами аз мечтая за много неща. Може би си мечтая за някакво бижу, тази Коледа да получа. Добре. Добре, говорейки си за бижута, аз понеже имам, нали, изключително голям опит, мисля, че знам перфектния магазин, в който можеш да намериш своето мечтано бижу. Сериозно? Здравейте! Ами, търсим някакво бижу, някаква гривничка. Трябва да бъде честни, изглежда много добре. Подхожда ти. Взимаме ли? Да. Добре. Благодаря много. Приятели. Чао, приятели. Мисията е изпълнена. Взехме коледния подарък на Дени. И за съжаление вече е време да те оставим. Знаем, че имаш репетиции. Къде ще си на нова година? На нова година се организирахме заедно с Рафаел Пашамов да бъдем на площада в ТТВ. Ни очаквам всичките, които празнуват в ТТВ и околията, разбира се, да дойдете и да ни подкрепите заедно. Ние може ли да дойдем? Ние ще те подкрепим. Yes. Вас даже задължително. Пожелаваме ти много хубави коледни празници. Yeah. И не забравяйте, ако случайно не сте слушали "Може да ми се обадиш", линк ще има долу в описанието. Коледен поздрав от нас за вас. А сега ние отиваме по магазините да изберем и нашите подаръци. Чао и весели празници! Чао. Да, вау. Аз съм много по тези неща тук. Аз съм доста по тези неща, особено тук мога да си оборудвам цяла система, не толкова за гейминг, колкото за монтиране. Мишки с шорткатове. Единственото, което знам е джойстик! Йей! О, да. Това мисля да бъде Sony PlayStation Classic, първата генерация с 20 вградени игри в него. Естествено знаете, че всичко ретро е на мода. Така че с удоволствие бих си го избрал. Би ми било супер забавно да се върна даже още малко по-назад в миналото. Пък и със сигурност с брат ми можем да прекараме толкова много вечери, състезавайки се, биейки се, с PlayStation-а, нали, в игрите. Супер, добре? Добре, това ли ти имаме? Аз ще го подаря за Коледа. А, добре, ми ето тогава. Много ще ти хареса тук, Крис! Сигурен съм. Аз винаги в главата имам някакви идеи, какво искам да е следващата, каква искам да е следващата ми покупка. Трябва да подарявам на някого нещо. Той за себе си всъщност пак е добре. Бих избрала някакъв комплект. Коледните винаги са на много добра
как се казва, оферта, защото имаш много продукти, на които по принцип стойността е доста по-голяма, отколкото както са така събрани в комплект. Четки, мисля, че всеки би се зарадвал. Аз лично бих се зарадвала, така че ако някой гледа, четки. Този мисля, че си избирам аз. Виж, това е почти колкото PlayStation-а ти. Той си искаш аз да ти го купя. 5 четки на стойността нагоре-долу 2. Оферта. Офертичка. Естествено, класически коледен подарък е мъжки парфюм. Събрали сме се тук днес да видим точно това. Това каква е опаковка има? Такава супер стабилна. Сай да мирише и хубаво и направо го взимам. Виж, мъжете как избират. Мирише хубаво взимам. Аз трябва да ги помириша всички. Ето. Помиришете и вие. Аз много не харесвам такива тежки, като за възрастни бизнесмени. Да, не ми звучи. Не ми звучи. Не го усещам като за теб. Добре. Тук има и доста комплекти, от които можем да изберем. Самолети, вълни, кораби, балони, приключения. Това си ти. Може без да го помирисваме. Еми да, аз така им само по опаковката съдя, така че да. Добре, връщаме. Това си. Let's go! Обичам часовници и нося много често. Не имам толкова много часовници, че не знам дали... По-добре да си взема нещо друго, да си избера нещо друго. Тук има обици, гривни. Отивам да видя обичките, не съм си взимала нови от доста време. Тук ли са те? Да, е да. Тук. Бяло и жълто злато. Предпочитам бяло, мисля, че към това винаги се насочвам аз. Бижуто винаги е много сигурен подарък, просто с такова нещо няма как да се сбърка. И особено ако познавате човека и знае какъв точно тип харесва, мисля, че всеки би се зарадвал на бижу. Вие кажете, отиват ли ми? Много. Те си отиват и с пуловера ми, нали? Отиват си зима ми. Добре. Настолни игри винаги вървят. А и напоследък съм забелязал, че има огромен интерес. Насякъде, където отида на гости, всички винаги вадат едни настолни игри. Така че ако искате да започнете колекцията си или да допълните, перфектен подарък. Играл съм Катан. Супер добра стратегия. Ако харесвате стратегии, ако харесвате развиване на цивилизации, перфектно. Dixit не съм играл, нито имам, но толкова много приятели са ми говорили, събират се за игра Dixit. Разбира се, Скрабъл и няма как да сбъркате с класиката Monopoly. Като тук в Orange има... Вижте, значи Monopoly са всякакви теми. Kung Fu Panda, Disney, World of the Rings и може би любимото ми Friends. Special Edition. Супер. Каква е Коледа без коледни чорапи? Тук има цели комплекти, само като ги гледам и просто ме правят щастлива тези шарки, много са яки. Има толкова готини червено, зелено. Бих взела и за мен, и за Мартин. И вечер като пием чай, да сме с такива готини чорапи. Избирам си ето тези, защото са класика. И всеки би им се зарадвал. Има джуджета и едно ей такова нещо, което ще подаря на Мартин изненаде. И говорейки си за Коледа, колко добра идея да изберем нещо свързано с коледния уют, нещо за дома, нещо меко, топло. Като халат, например. Да. Може би тези. Да. Виж, всички са штампирани. Те са малко лечи. Оу. Небе. Не, небе. Това са съзвездия, звезди. Да. Значи, с него ще си взимам звезден душ всеки път. Виж, това не е ли Италия? Това е за приключения и пътувания. О, да, всъщност. Айде си ги разменим. Добре. Аз ти избирам кокоси. Мама би се зарадвала. Значи, абсолютно. Ако искате да впечатлите цялата рода, когато дойдат у вас,
за празниците, препоръчваме тези покривки. Аз още сега ще звънна на мама. Сладко, мама наистина би се зарадвала. Мамо, намерих покривка, да. Коледен рай. Прекрасно е. Всичко е толкова уютно тук. Толкова красиво. А, чашто, да, благодаря. It's beginning to look a lot like Christmas. И нататък? Everywhere you go. И нататък наистина не знам. Вижте, поред мен винаги е добра идея да подариш нещо за дома, особено ако отиваш на гости на някакво семейство, за да не подаряваш по-отделно подаръци на всички, да. Мисля, че е готино да подариш нещо за дома. А и говорейки за впечатляване на цялата фамилия, тук определено с който артикул да избереш, еми, ще ги впечатлиш доста. Всичко изглежда толкова хендмейд, толкова висококачествено. Когато е помислена за детайла, просто ми прави впечатление. А, шоколад! Благодаря! Благодаря! Маля! Мирише много яко! Yes! Виждам много подходящи подаръци за млади момичета, поне според мен. И не знам, да, всъщност има неща, които и мама би се зарадвала. Да, и моята мама би се зарадвала. Ако имах сестра, щях да взема това. А тъй като нямаш, ще го взема за себе си. Точно така! Виж как ги разбираш нещата. Тук е мястото за необикновени подаръци. То тук като цяло е мястото за подаръци. Аз мисля, че всичко, което продават тук, става за подарък. Да. Между другото, ако трябва да бъда изключително честен, аз имам точно същото вкъщи. Нашите ми подари. Тя ти отива супер много тази чаша. Това си ти в чаша. Enjoy every day of your life. Wow. Това са свещи. В случай, че ти се приядоха кекщата, не ги пробвай. Не ги мисля. Приятно ли мирише? Мирише супер яко. Това е скреч карта, 100 неща, които може да направите, всякакви идеи за приключения. Влепвате се някъде във вашата стая и едно по едно си ги зачерпвате. Аз ще взема такова. Книга, според мен, може да се подари от малки до големи на всякакви хора. Има книги на абсолютно всякакви теми. Има за пътувания, има за филми, за фотография, за рецепти. Като например тази. Бих се зарадвала на такава книга. Дори само заради корицата, колко е готина и внася настроение. Това може дори да се използва като украса в дома. Не само, че в нея има полезна информация. А сега е време и да опаковаме подаръка. Има и коледна опаковка. Не! Избирам си друга, която се подхожда с корицата. О, колко яки картички. Тук са за рожден ден обаче. Аз искам коледна картичка. Ето я моята. Има и камина. Не! Уау. Аз мога да живея тук. И аз? Седнете сега и кажете какво сте си поръчали на дядо Коледа. Аз тази година поръчах на дядо Коледа приключения до земи, в които не съм ми стъпвали краката. Това е много хубаво пожелание. Не пожелание, а желание. Да. Бих си пожелала същото, наред с здраве и с много незабравими моменти с семейството ми. Искам тази година да прекарам повече време с семейството си. Това бяха нашите идеи за подаръци. Изключително много благодарим на Деница, че отдели от своето време и ни гостува тук в нашето любимо предаване, шоу, рубрика, канал. Сега е време да ви съобщим една добра и една не толкова добра новина.
даже бих казала лоша новина. Добрата новина, започвам с нея, е, че до година продължаваме с видеята и отново ще има видеа тук в канала, но лошата каква е, Крис? Лошата е, че мене няма да ме има. Заминавам си. Всъщност, започвам така доста интензивно моето обучение в NatWiz, едни последни година и половина, в които аз като студент имам изключително много задачи, за да завърша и просто малко ще се фокусирам върху това, което далечно означава, че няма да идвам, няма да гостувам. Напротив, вие отново от време на време ще ме виждате, когато има нужда от мен, аз ще се появявам, докато когато не ме очаквате. Yes! Винаги те очакваме и винаги си добре дошъл. Така че, да, всъщност с това казваме официално край на сезон 2 на Fashion Junkies. Много ви благодарим за цялата подкрепа през годината, за всичките идеи за видеа, всичките мили коментари. За мен беше голямо приключение. За мен също. И за да ви се отблагодарим по най-добрия начин, сме подготвили награди! Имаме два ваучера по 100 лева и за да ги спечелите, какво трябва да направят? Просто трябва да сте абонирани за канала и да напишете долу в коментар какво бихте си купили с тях. Тук така че, да, очакваме вашите коментари, ще видим кой ще ги спечели. Според това е страхотна възможност. Да. За жалост няма да мога особено да се включа. Сега в празниците, мисля, че това ще е чудесно. Добре, благодарим ти, че беше тук. Надявам се да се виждаме често до година. Това не е довиждане. Това е ново начало. Точно така. Тогава... За последен път? До скоро!